ме изоставиха и избягах. Майко му, виж плея, Юлиан, виж Юлиан! Случнах и умря, брат. Извиняй. Ай, мощ! А? Май... Ти път как са хейтил, път! One enemy, cause let's end the round and kill me. Ко правиш вътре? Вие сте умрели. Гъншотовете Аз съм най-великият гей! Ето, гъншотовете бяха! Дай как да сляза по етажите. Ето намери го. Коста. Забей! Горбичев, който мога да кажа, че е едно много лошо куче. Теодорик, трябва да загинеш в гроб. В гроб. Обратна възпитка ми много важна. Бягай, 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 бягай! Какъв давай, аз съм детейнат! А, не съм. Тъмън намерих нещо готино и... Аз ще гледам. Бата, аз спрямо пръстенко време, ме... Марко, ще те дава! Аз ще отида и тук. Добре. Сега ви душа от тумата ми. Вчера преди такова. Мама, ти постала и бак! Дай бак! Со? Ай, убий ма!
ляв клик. Не, брат, не на масата, не по масата. Маниери нямаше. Мама ти да еба. Аз съм Теодор, аз съм най-великият гей. What? Айде се горе с хари, гледай. Еми не можеш да се качиш при мен, защото аз съм отворил и сега ще чакам телото да дойде и да те... Това са ми сами горе. Другият ти косиш? Опа! Ей! Това е сами горе. Кармата ме стига! Не! Доц! Моля, има двама преси това, моля са, плиз. Да, става посоки да смог. Ще се долна! Има едно зомби. Направо би! Не, няма да ме убиш, няма. Миляничка. Няма. Чакай, не. Не можеш. Чакай! С деца. Не, брат, спомням. За малко се да влезвате. За малко се получи. What? А? Я ти съветни! Който бутон. Може да вземеш тук. Орхена, пускам! Тук е!
Браво, бе. Те се спалват в Entrance, което е откъдето излизаме. Пак! Имайте милост! Негри такива прости! Браво, бе! Заклевам се! Брат, ако не го убиеш, много ще се разсърдя. Аре, убий ме, бе! Виж, ще размина го. Разминах го. Майко го! Ето му, баста. Май включен. I have to break your neck. It's just the way it is. I'm just a messenger. Idzie. Mnie wyzwalamy. Кира! Защото не издава звук с тъпотел. Момента е, че не осъзнавам, че е за тебе от ролите. Ма не чува ли как че? Майко, брат! О, направо там! Браво. Даже ще умра, те знаеш, че аз съм успял. Я да видим. И тебе ли така рано?
Майко! О, брат, какво говориш, бе? Скелет ли е другия? Пък не са! Говори то! I really got chopped up and hacked to pieces by a fucking boneless bitch. Well, no, I'm not gonna tell you now, you fucking retard. Защо е толкова тъмно тук? Дясно, дясно, ладно. GG. Помто червен! Аз просто ви спам килбой. We're losing the police where Paige Harris will be waiting. Да, изгубим полицията, докато сме във водата, I guess. Оставе! Оставе! Фоминга не работи, бе, брат. Добре. О! Да! Да! Ще взема да тъмна с колата си. Да, аз заклея се, че няма да убиш. Читик абсолютен. Абсолют. Читик абсолют. Аре бе, писи, направи нещо! Бягай, бягай, бягай! Не стане, защо не се поркаш? Изи! Аре! Аз те не правя. Какво става, бе, брат? Знаеш какво скача в хеликоптера? Какво се случва? Така да? Моя не съществува. Your personal vehicle has been destroyed. Какво е? Иди, умрахме, Гошо. Умрахме! С отворено меню бъде, с отворено меню Как бъде. се изхвърча мотора? С отворено меню бъде. Да, виж! Ай, къде съм? Виж! С отворено меню! Цак! Виж как го викара пътя! Убийте ма, пътки просто долни, бра! Майка ви тъпа! Да, продължи, болен се, продължи, брат! Закуп там, ли? Що ли са си в колите, Умрахме да. Още не сме. Каква помощ? Да, ще умра! Аз нямам парашют, гайс. Гери, къде се, бра? Майко, но... Абе, брат, аз съм видял, че казваш добре! Да, дайте! Заклей са. Само чувам музика, чуя звука, добре. Да? Да. Да, хубаво, брат. Колко брат тя, Как се не видяха. Какво направи то, бе? В същия момент познах кой умря. Умря!
Дано всички да Какво правиш сега? Идвам. Трябва да взема с хеликоптера. Уж. Много добро, трябва да се го купя. Давай, майко мила. Давай, изкочи от гарата. Брат, не мога да го паркирам. Bezoek mijn friends en friends of neem de benen naar Wenen. Ik wil weg uit Netherlands, maar mijn paspoort is verdwenen. Heb gelukkig geen visum nodig om bij je te zijn. Dus neem de bus naar Polen of de trein naar Berlijn. Ik heb geen geld voor Parijs, dus gebruik mijn fantasie. Heb je een eurotje please, zeg merci en alsjeblieft. Ik ben echt alles kwijt, behalve de tijd. Ik ben elke dag op reis. Nee, mooi, stop. Mooi, Майка ти да е па. Ще му караме. Джуграната е. Само пиксал, майко мила. Е пала си. О, добре. Ben aan het vluchten van mezelf, roep de hele dag om help. Ja, ik geef zelfs mensen geld, maar er is niemand die me helpt. Ik hoef geen escargots of geen verhaal. Ja, no, ik weet niet eens echt wat dat is. Zet de radio aan, ik hoor Stromae met papa Oete. Zal niet stoppen tot ze zeggen ja, dat doet hij goed, hé. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa. Europa, pa, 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 pa. Europa, pa, pa. Е, добре. Да? А, оживя? Алтай! Ау. Welkom in Europa, jongen! Добре, май ти тятам. Май ти тятам. Мамо! Добре, пускам нещо. Гошо не бутна Алтай, сега Алтай ще го пие. А, познай кой ще е жертвата. Като спрат пред мен. Теодор Вичев. То какъв е то сакрен, ще оплиме, брат. Той просто е подкупен от Алтай, брат. И кой е хост, аз ли? Не, аз съм хоста, мазе. Не, гледай си. Един калико. Теодор? Ама то минава през... Виж как ще го пипнеш, не го видя. Ти наскоро ли? Долбата. И аз се качвам и трудно да излизам на долу. Вау. Моля да се обадя на песен. Да. Айде сега. Остана, бе! Алтай се опитва да ме убие. Метна с някакъв... Абе, запори го там, нещо смята. То се щупи. Ето те и по-лесно ще го взема. Дървото. Видя. Гошо в клип. Прайже! Защо? Харесва ли ти? Алтай, виждам те. Не!
Как ми... Бава се сме. Сме го правили. Майбат! Майбат! Много по-специален случай от тебе, но в този случай двамата си малко такива. Специални потърки. Да, бе, какво ти? Headbanger. Не, ти не чеши. Не виж какво става. Migrate. Yes, King. Ай се връщаме. Че как му скипват да мап? Аз съм инсайдър. Дига, че камера. Може да го скипнеш. Добре. What? По времето не реши ден ли ще, но... Тикна той ме, брат, ти ме пичнаха. Еми. Цяла Армения, гайс. Цяла Армения. Добре. Така потова. Аз така потова. Не, не, не си мога, бе, някой го клепи микро. Опа. GG. Дай, стига! Мамка, може съм клюв. Извиняй. Да. Хоп ми де! What? Виквам. Какво прави си двамата в небето? Диже. Не, той ако беше тръгнал... Да, виж, ето аз път как моят отбор! Процедирам за център! Това не е ето го вратаря, вратаря беше изпускан! Браво, Тео! Да, ви имал тай, така, добре. Добре, браво, браво! Аре бе! Иди ме взимай буста. Ананас. Браво, Направо целено! Майза! Мене! Опак. Easy! Offside! I watch him, teammate! Не е на там топката от... Добре. Да! Бах ти шот. Браво. Айде. А тая не микрофона, защото много прекъсва. Не, actually, аз бих празнувал. Така ли плаче? Добре? Плайте, бе, брат. Не. Какво говори това, бе, брат? Остави да си прикуша лица. Какво е казал, какво сама? Аз какво съм? Апай.
Lecimy za reguły. Лазаром. Добре, Врата ми като вратар. дай повърна ми. Правиш. Не ме бе, брат. Той, че е на шега означава, че не си го казал. Вкарвам. Абе, що ми блъскаш? Колата, бе! Това. Чакай! Видяне! Аре, да се, бе! Има са, брат. Аре, умри, бе! Умри, бе! Много хубаво дупе имаш. О! Така. Няма да му се извиниш. Аз съм и Рокет лигата. Всички момичета ме искат. Особено есен. Чао. Някой го прави? Да. Не може да измисли една дума с Н. Време, време. Белите! Билите. Браво! Стейдж 2. Ще кризи едит, между другото. Чакай на пластай! Майко, ще ме ядоса. Чакай, да. Яко остане. Опа, чай. Никой няма ти повярва. Не, бе. Мега фрики квест. Филма с последни думи. Първи въпрос, what do you prefer, apple juice or orange juice? Идвам Иво да получи парите на данъкоплатците. Но не, то е май отбора. Мама! Ти са! Нещо ма води. Добре. Добре, Жив? Чекат пълната криза. Ами да, справим за последните. Никол може да сложи. Се да ревайв на въпрос. Какъв мимик? Как няма тука? Майка ти се бас! Не е нужно. Заведи ме на някъде. Дай машинка! Не! Машинка не! Машинка! Абе, майка ти се Не бас! знам аз. Мимик!